Скър, скър, скър. Лъжа е. Не дей да слушаш какво ти казват всички. Не е срамно, че на 20 все още четеш на стрички. Май само така човек може да бъде щастлив. Живота май е по-тъжен, когато си прозорлив. Колкото до това, неграмотно ново време. Всеки иска да му падне от въздух пари да вземе. То така да ставаше, да стана богат и аз. Няма как богат да станеш без завършен 8 клас. Ама пък и голями наци все разказва за Бил Гейтс. Зукенбърг не бил завършил, ама станал милионер. Щел си като тях да станеш Мерцедес, да караш Бенц, въпреки че си от Брезник, варофен на Венци Венц. Вече имаш план за действие, конкуренцията да смажеш. Дилър в твоята махала, най-успешен ти ще станеш. Ще продаваш ти на всеки, няма старо, няма младо. Псевдо гангстер, тежко мото, няма Джаро, няма Маро. И за тебе като Библия е сериала под прикритие. В теб единствено се вижда самочувствие без покритие. И в квартала имаш прякор истински, но неприятен. Гошко, айде да не казвам, по-мило звучи обратен. За твое добро се стягай, вземи да учиш, братко. Време е да се научиш, да четеш, макар и малко. Всички искат да са мутри, мен никой не ме изслуша. От идиоти с идиотки чак вече ми се повръща.